11 септември 2025 година, село Ласкар, дълбочина 8 метра. Водата, която се стича от разни посоки. Това е много добре. Това е така, като капи от камъните, значи водата идва от високо, стича се отзад по гърба на камъните и излиза е тук като кап. И тук най-силният поток, който влиза в кладенец. Не беше много голяма, не бяха много бокуци, но бяха много миризливи и много гнусни. Ей, това черното сега ще го дам на помпата да го извади. И сме готови тук от село Ласкар.